Васил Левски. Проект на Памел Красимирова Ангелова. Основно училище Иван Вазов, град Видин. Васил Иванов Кунчев Левски, роден в Карлово на 6 юли 1837 година. През 1857 година става монах и получава духовното име Дякон Игнатий. По-късно става знаменосец в четата на Панайот Хитов. Взема участие в първата и втората легия на Георги Раковски в Белград. Там, зарад храбростта си, получава името Левски. Разбира, че с чеди няма да се освободи. Смелият революционер решава да посвети живота си и да работи усърдно за подготовка на народа за всеобщо въстание. Рискувайки живота си, той обикаля по градове и села, създавайки тайни революционни комитети. На 27 декември 1872 година край Къкаринското ханче Левски е заловен от турската полиция и осъден на смърт. На 19 февруари 1873 година Левски е обесен. Левски не е само велик революционер, той е преди всичко борец за свобода. Свобода лична, национална, общочовешка. Апостолът на свободата. Той не принадлежи само на България и на българите. Неговия безсмъртен дух принадлежи на цялото човечество. Поклон пред теб, апостоле! Както сам казваш, ако спечеля аз, печели цял народ. Ако загубя, губя само себе си. Времето е в нас и ние сме във времето. То нас обръща и ние него обръщаме. Аз съм посветил себе си на отечеството си, да му служа до смърт и да работя за народната воля. С моята кончина не свършва пътя, който трябва да извървите. Всичко се състои в нашите съдружни сили. Ще имаме едно знаме, на което ще пише свята и чиста република. Близо е времето вече. Българина не ще бъде роб, а свободен. Роди се и поведен в борба. Обезен бе, но нивга не умря. Да бъдем равни с другите европейски народи зависи от нашите собствени задружни сили. Поклон пред паметта ти, апостоле! Обесването на Васил Левски. О, майко, моя родино мила! Защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване, и ти, птицо проклета, на чий гроб? Там тъй грозно грачеш. Ох, зная. Ти плачеш, майко, затой, че ти си черна рубиня, затой, че твоят свещен глас, майко, и глас безпомощен, глас в пустиня. Плачи, там близо, край град София, стърчи. Аз видях черно весило и твоят един син Българио виси на него със страшна сила. Гарва над грачи, грозно зловещо. Псете и вълци вият в полята. Старци се молят в Богу горещо. Жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен. Вихрове гонят тръни в полето. И студ, и мраз, и плач без надежда навяват на тебе с кръв на сърцето. Христо Ботев.